안녕하세요. 안녕하세요. Здравейте, хора! В този влог ще видите как аз и моите женски приятелки пробваме корейска храна от много як нов магазин, който посетихме с интересни корейски неща. Така че, enjoy! Здравейте, корей! Давай, Жора! Ай, здравейте хора, днес сме се събрали да пробваме японска храна. Корейска. Let's go! И напитки, разбира се. Като тази. Ай, хора, отваряме и тестваме. Имаме и това. Let's go! Имаме и рамен, който ще няма да пробваме. Колко човека сме? Дай ми това, не ме вече. Чакай, че излезе моята. Хайде, хора, бочи. Много е добро наистина. Ябка е на хората, какво пробваш? Аз им показах, ето, опа. Много яко. Отварям и това. Дай му ето тръгна. Добро е, добро е. Окей, да. Това е добро. Ето е добро. Хора, това е просто вау! Вау! Чакай! Хора, и това е просто вау. Ще се взема ти, да? Се в Корея, да. Олеле! Look at this! Орео! Не точно орео. Олето орео. Не, аз не искам. Това не е лошо. Чакай. И така. Мисля, че това е най-интересното нещо, което ще пробваме. Това е мочи с таро. Мочи с таро. Мочи с кайта с таро вътре. Само трябва да разберем как се отваря. Я, покажи кой ти ядеш, мама. Ти ядеш сама ли? Това е ли? Тя ги опатка вече. Не, дай да пробвам. Не, дай това пробвам. Това наистина има парченца, като е лоята. Това е интересно. Ей, това е интересно. Ти да ни почерпиш. Само за всеки по едно. Ще не идем. Нямаше. Иначе бих си бил. Може да има в супермаркета. Не знам, не мога да си. Ако не. Отцапаш колата. Биш от някой да ни гледа. Еско ще отцапам колата, ма. Тъй като гледам, това е подрено. Не е подрено, че си подрено. Хайде, малина, да му свърши на гошко батерията. Една я, а ти не си отворил. Ти отворил ли го кой? Това е моето. Ето и зелено. Давай назад. Мочи. Мочи. Таро. Сега се превърнем в... Стифт. Аз цяло не искам. Еми ще го разделим с тихване. Аз целият лук ще се виждам. Оле, вижте, това е наша приятел, снима и лиза. Може да се гризне и че го върнам. Не, не сме. Чакайте, оле, мале, това... Жели ли е? Да, като желирано е. Аре на три. Едно, две, три. Е, Виктория. Лукум. Въртена съм. Аз сещам пузирна захар. Честото няма почти никакъв вкус. Не, има. Не, няма. Не, няма. Да, аз не сещам. Има остатъчен. Какъв остатъчен? Може да пробвам го. Дай ще пробвам ягодката. Има ли? Малинка е. Да, вече усещам нещо. Това е много приятно. Хора, страхотно. Не помням на нещо. Еми турски лукум. Чирки ще е човек. Ама малко по-безвкусен. Ама по-безвкусен и определено не толкова с
сладък. Даже въобще. Това е много интересно. Кейтюн, следващия път се напием с сочи или какво беше? Сочи, ама не на жарица. Не, мочи. Ще ги включа после във Бога. Остива, остива, не после може да го реш да го дадя. Яш. Мочи. Много тежко не става. И аз му дам. Да, бе. Аз му пазиках. Не, много е шанс. Може би 4. Не. А реално бих му дал 6. Защо бих го ял пак, ама не е да го може би с различен вкус е 10 от 10. Да, възможно. С този вкус... Вкус таро. 7. Не, аз взех таро, защото преди си бяхме пили бълбълче и таро. Няма общо. С топчната таро. Има таро топчата. Кои са бете тук са неизвестни? Не бе, известни са и. А кои са бете да ги пречетем? Зелено имам ли? Дай някой тук да опъде. На това му давам 12 от 10. Какво е да си купиш още? Не мога да отиде комерци да са на. Спираме влога. Кажи чао. Чао, чао. Следващия път. Йоте. Оле, аз и така дойде време да изпълваме и този рамен. Или по-скоро мастанки спагети на български. Ходете български деца. Така че нека ви разкажа, съм свидател, че съм грела. Обожавам инстантни спагети. Choice са ми любимите. Любими, любими, любими спагети. Ууу! Тия са някак си по-големи. По-яко, яден съм вътре. Добре, две пакетчета. Яко. Падна едно е такова. Окей. Мати още нещо странно. What the fuck is this? Добре, водорасло явно. Ще бъде сложено. Там. Това е. И това е доста интересно. Има някакви водорасли тук и някакви животинчета, които миришат на... Ами... на водорасли. Back to the... И така, спагетите са готови. Нещо, което много ме впечатли, са етия човеченца. Не знам на какво ще бият, но изглеждат много яко. Ами, аре да ги тестваме. Аре ще ги плейтна, защото да, все пак за влога. Иначе бих ял от тук на директно. Оле, това голямото парче водорасло. Добре, това дали наистина са яде? Гледнете. Ужас! Добре, ще бъде естествено. Дори да не са яде, аз ще го пробвам. Добре, перфектно. Водорасло е много вкусно. Вау! Окей. I like it. Let's go. Това е. О, шит. Йо, не се базикам, но са добри. И са леко лютички. Вау. Вау, вау, вау. Спагети 10 от 10. Нека пробваме и това водорасло. What? What the fuck? Спагети overall... Ай, 10 от 10 е феноменални. Но 9 от 10 ми е финалната оценка.